Мишел Димитров отново е в търсене на риболовни емоции и в два последователни дни ни показва какво се случва на водоемите около Бургас. Първия ден, заедно със своя приятел Петър Петров, се намират на язовир Тръстиково, за да ловят каракули и шарани. Въпреки, че са подготвени с разнообразие от стръв, рибата е капризна и калванетата са основно на бял червей. Метеорологичните условия, за съжаление, не са от най-добрите и силният вятър осложнява риболова. Един излет, в който се налага да импровизират както с стръвта, така и с такъмите и куки. Правилната презентация и премереното количество храна също са от значение. Еми, получена немишка. При мен нямам примерно тази сега кожа колко много и големи риби, но ловя така. Не, той при мен и аз имам там 200 на 20 няколко риби. Не е въпроса в това. Изтървах едно, още втората ми риба беше хубава, голяма риба. Обаче се откачи. Днеска той вятър. Значи при нас умерен вятър няма. Казват ли умерен, няма как при нас, умерен вятър в Бургас няма. Да, не те ли дигна, Петър? Не, той ме изтегли назад и аз фанах щеката, че вече ми го мръзна да му надига. Да, и при мен е много лошо, по едно време удари леко отзад, отляво в гърба и плувката отиде навътре. Сега, лошото е, че тръгна течение. Това не е лошо, че тръгна течение. Лошото е, че нище на извозване. Иска да се задържа. А пък ние не можем да задържаме, защото вятърът постоянно не дърпа линията, пък тя иска да е неподвижна. И стана едно много голямо противоречие. Нищо не мога да направим. Нищо не. Бе, виж какво, пак взимахме риба. Но въпреки неблагоприятните обстоятелства, приключват деня доволни. Ами това е, колеги. Риболова от днешния ден. Що ме над 5 риби се счита за успешен? Това просто на една от добре. След ветровитият излет на водоем Тръстиково се пренасяме на язовир Мандра, за да видим какъв ще е риболовът там. Мишел днес е избрал място дълбочина около 2 метра и по предварителна информация може да се надява на бабушки, каракуди, шаран. Риба има. Риба има. Иска по-малко храна, събира се много каракуда. Изкарах и едно муронашче. Интересна истината, бабушки от едрите няма. Но не е голяма трагедия това, че няма бабушки от едрите, като има каракуди. Лошото е само да не изгони това време. Гледайте, вижте го какво стана. Риба хванахме доволно. Лошото е, че тук го надува много лошо. Това е. Единственият проблем е това, вятъра. Легнах малко повече, изненадващо. Иска да лежиш малко повечко. И това взимат много добре. На парче, на голямо парче торен червей, никакъв проблем няма. Макар и да не са толкова големи рибите, каракури да не са толкова големи, взима здраво. Не го интересува дебелина на повод, големина на кука, просто взима. Което е идеално, перфектно. Ето, вижте какви каракуди на какъв червей. Вятърът и днес е доста силен и в крайна сметка го принуждава да приключи по-рано от предвиденото. Един сравнително кратък риболов, но пък добър. Аз искам да фащам риба, не че нямам желание. Просто няма как на този вятър. Достатъчно набурли уби на вятъра. Риба има. Днеска имам 3 удара на шаран. Един го изкарах, един се откачи, един скъса. Бабушки има много хубави големи. Каракуди има не много големи, но достатъчно да се направиш удоволствието. Тук на Мандра е така, не знаеш кога ще духне, не знаеш какъв днеска го даваха 2-3 метра. Наистина е 2-3 метра, ама по няколко пъти по 2-3 метра е, не е 2-3 метра. Влиза и шарани, каракуди има, огромни бабушки, прекрасни риби има. Мандра е необятно нещо, огромно удоволствие, ако имаш време да дориш за риба цял ден. Лошото е, че някой път стават и тия работи. Искаш, но не можеш. Повече за тези ветровити излети на Мишел Димитров може да видите много скоро в предаването на Слуга, само в програмата на Хобби ТВ.